И здравейте на всички, аз съм Админ Джонко, преди 2 дни направих една томболка. Целта на тази томбола е да съберем 120 сабскрайбера на нашия YouTube канал. Ето го и него. Мисля, че сме отварям рандом клип на нашия канал. 110 сабскрайбера сме. Когато се събера 120, тегля томболата от един сайт плюс клип. Първо място, който спечели, наградата ще има една къща на парцели. Ето я и нея. Да видите така. Отгоре. Нека започнем от втория етаж. Има една тераска. Така. Ето във втория етаж напълно празен е. Нека се върнем към първия. Тук излизате и влизате. Така е направено. Има и кухня. Ето я. Нека има и също така мазе. Ето го и него. Ако сте на първо място, печелите ето тази хубава къщичка на парцели. Това беше за първо място. Второ място ще спечели, който е на второ място, печели 4 акции BGS плюс 3 стака Golden Enchant Apple. Който е на трето място, ще спечели по 5 стака Diamond Block, Gold Block и Iron Block. Ако искате да се запишете, имат сървъра и скайп. Примерно, ето Фейлън е ето така трябва. Името в сървъра ви и скайпа ви. Ето и също и така приемаме. Цъкто тук. И би трябвало ето тук да ви излезне абониране. Натискате го и вече сте се абонирали. Когато станем 120, тегля томболата. Мисля, че някакво друго да кажа. Всем едно чао.